С деца на море! Здравейте, аз съм доктор Надежда Римпова, педиатър и началник на отделението по детски болести на УМБАЛ София Мед. Сега ще ви дам някои полезни съвети за вашата морска ваканция. Няма минимална възраст, под която бебето не може да се води на плаж. И все пак под 6 месеца имаме по-големи рискове по отношение слънчево изгаряне и прегряване. Затова е добре тези деца да не се водят на плаж или поне престоят им там да бъде ограничен. Иначе всяко дете под едногодишна възраст може да влезне в морската вода, няма проблем за това и съответно трябва да спазваме някои мерки, като например престоя да е кратък и детето да е подходящо облечено. За съжаление, няма категорични данни за това, че пробиотиците профилактират летните инфекции. В действителност, те могат да намалят интензивността на симптомите на тези инфекции, но за това дали предварително трябва да даваме, по-скоро това е ваш избор, а от наша страна ние не можем да кажем, че по някакъв начин това би ви улеснило. Иначе важно е детето да спазва добра хигиена, като мие ръцете си и съответно родителят да му напомня за това. Времето за престой на плажа, особено при по-малките деца, трябва да се ограничи в определен часови диапазон, в който слънцето не е толкова силно. Това обичайно е времето преди 11 часа сутринта и след 4 часа след обяда. В този промеждутък слънцето е твърде силно и не се препоръчва малките деца да имат твърде продължителен престой. Същото важи и за възрастните хора с по-чувствителна кожа, както и по-големите деца. Трябва да си припомним, че сянката под чадъра не ни пази напълно от слънчевите лъчи, тъй като УВ лъчите се отразяват много добре от морската повърхност, а така също и от пясъка. Затова не разчитайте на сянката, а прилагайте слънцезащитен крем при детето, а също и при вас, независимо от това дали сте под чадъра или не. Трябва да избирате широкоспектърни слънцезащитни кремове, които предпазват срещу УВА и УВБ лъчите. Няма проблем това да бъде слънцезащитен крем с слънцезащитен фактор 50+. Той е подходящ за деца. За децата с по-чувствителна кожа обаче е добре да се използва минерален филтър. Това е крем, който изглежда по-бял на цвят, когато се приложи. Той съдържа цинков оксид и предимно заради това е по-плътен върху кожата, но е много по-подходящ за чувствителна кожа, отколкото другия, който използваме и ние възрастните. Не е достатъчно крема да се приложи само един път. Необходимо е да подновяваме приложението на всеки 2 часа, а също така и когато детето излезе от морето или когато е обилно изпотено. Едни от първите симптоми на топлинен удар са свързани с повишена температура, за червена кожа, може да има гадене, повръщане, замайване, детето може да се оплаче от главоболие, сънливост, но също така е възможна и прекомерна раздразнителност. Ако видите всички тези симптоми, то е добре да потърсите лекар, като преди това, разбира се, предприемете мерки за охлаждане на детето. Това са студени кърпи или при необходимост и съответните медикаменти, противотемпературни средства, ако детето е с висока температура. Хубаво е по време на плаж детето да носи дрехи с УВ защита. Също така шапката с голяма периферия е много добър вариант, защото така се предпазва по-голяма част от тялото на детето. Ако пък детето търпи слънчеви очила, това също е добре, тъй като те предпазват очите от директното действие на слънчевите лъчи. Не е препоръчително децата да бъдат голи на плажа. Хубаво е да носят бански или сух памперс. По този начин чувствителната им кожа е запазена от замърсителите, които биха могли да се намират в пясъка или в морската вода. По този начин предприемаме мерки за ограничаване на някои от инфекциите по време на плаж. Както водата в морето, така и тази в басейна са достатъчно безопасни, ако са чисти. Ако няма установени замърсители, ако басейните добре се почистват и дезинфекцират, няма риск за здравето на детето. То може да влиза както в морска, така и в басейнна вода. Не е добре обаче детето да поглъща нито една от двата типа води. Поглъщането на морска или басейнна вода е рисков фактор за
заразяване както с вирусни, така и с бактериални инфекции. Затова не е добре детето да бъде оставено да поглъща големи количества от тези води. За да предпазим децата от инфекции на плажа, е добре да спазваме някои основни правила. Първо, миене на ръцете. Детето трябва да мие ръцете си поне 20 секунди с някакъв мек измивен препарат. Второ, да се внимава с хранителните източници. Храната, която се носи на плажа, трябва да бъде в хладилна чанта с съответните хладилни елементи. Трябва да се избягва прекия достъп на слънчева светлина до нея или поне това да не е повече от 1 час. И трето, необходимо е децата на плажа да приемат достатъчно течности, защото добре хидратираният организъм е защитен организъм. Повишената температура на плажа може да се дължи на прегряване, но също така може да е симптом на вирусна и по-рядко бактериална инфекция. Това, което можем да направим при прегряване, е да охладим детето, поставяйки съответно студени кърпи по челото, крайниците, подмишниците, в ингвиналните гънки. Ако пък установим повишена температура над 38-38,5 градуса, е добре да дадем противотемпературно средство. И след това наблюдаваме за следващи симптоми. Ако имаме повръщане и диария, и особено когато детето откаже да приема течности и медикаменти, то тогава е добре да се обърнете към лекар. Пероралните рехидратиращи разтвори са много подходящи при повръщане и диария. Това са едни от най-честите симптоми на вирусните инфекции в летния сезон. Те могат да бъдат купени от всяка аптека, не е нужно прескрипция за тях. Когато се разтворят, те са много лесни за прием и е добре през 10-15 минутки да давате на детето такъв разтвор, ако то има повръщане или диария. Ако детето ви има диария, е добре да прилагате перорални рехидратиращи разтвори. Често, по 1-2 лъжички или колкото детето може да изпие. А ако забележим в изхожданията примеси на кръв, слуз, то тогава е добре веднага да потърсите лекарска помощ. Белези на дехидратация при едно дете са сухите устни, сухите лигавици, обложеният език, при бебетата хлътналата фонтанела. Детето може да бъде отпуснато, сънливо или пък много раздразнително. Детето с дехидратация обикновено пишка по-малко и това прави впечатление на родителя. При наличие на тези симптоми, вие трябва да започнете лечение или да се обърнете към лекар. Ако детето ви е объркано и не можете да установите контакт с него, ако детето лежи отпуснато, ако детето отказва да се храни, отказва да приема течности, това е сигнал да потърсите лекарска помощ. На първо място, средство против температура. Обикновено парацетамол или ибупрофен. На второ място, перорален рехидратиращ разтвор. На трето място, антисептик за обработка на рани, тъй като и това се случва по време на почивка. Не планирайте морската си почивка около плажа или около басейна. Планирайте около нуждите на детето. Сянка, достатъчно течности, условия за поддържане на добра хигиена, условия за достатъчен сън. Всички тези фактори спомагат от морската ви ваканция да ви останат само хубави спомени. Ние от София Мед сме с вас, с грижа в най-важните мигове от вашия живот и този на вашето дете и семейство.